Здравейте! Вие гледате предаването «Училище за родители». Скъпи зрители, замисляли ли сте се за преживяванията на бебето при бременност, раждане и след раждането? И дали това може да повлияе на живота му в дългосрочен план? Науката вече е категорична в твърдението, че майката може да повлияе на бебето още по време на пренаталния период. Днес в предаването ще говорим точно за това. Емоциите на бебето при зачеване, бременност и раждане и какви последици може да има, ако те са неприятни. Поканили сме доцент Диана Димитрова, която е акушерка. Преминала е над 25 курса за повишаване на квалификацията, измежду които курс по семейно консултиране, курс по детска психоанализа по метода на Франсуаз Долто. Защитава научна степен доктор на тема страх от раждането и пренатална подготовка. А днес е и наш гост в предаването. Автор на 4 книги и над 50 научни публикации. Здравейте и добре дошла! За мен е чест да бъда днес с вас. Доцент Димитрова, какво представлява пренаталната и периналната психология и защо познаването на тази информация е толкова критично важно? Първо, пренатална или перинатална психология означава, че ще говорим за психологическия живот както на майката, така и на нероденото дете в периода по време на бременност и около раждането. Пренатално означава преди раждането, а перинатално означава в периода няколко седмици преди да родя, по време на раждането и след като родя. Като тези аспекти на психологическия живот се тълкуват в две посоки. Тълкуват се предимно като преживяване на индивида, който се развива в утробата на майката, и от друга страна преживяванията на майката по време на бременност и по време на раждане. Пренаталната и периналната психология е сравнително нов дял от науката. Тя е част от психология на развитието. И докато преди 50-60 години на живота в утробата не се отделяше такова голямо внимание по разбираеми причини, не беше открит ултразвука, с който можеха акушерки-гинеколозите да наблюдават живота на нероденото дете, то днес научните технологии и развитието на акушерството и гинекологията дават съвсем нов поглед и това налага да се изследват и някои нови аспекти на живота на нероденото дете. Затова всяка една бременна жена проявява интерес към онова, което се случва с нейното дете. А как емоциите на майката влияят на бебето в нея? Още от древността хората са знаели, че бременната жена трябва да бъде заобиколена с красиви неща, че не трябва да се тревожи, не трябва да преживява стрес. Неприятните и негативни емоции и събития би трябвало да и се спестяват. И това са го знаели много-много отдавна всички бременни и раждащи жени. Наистина, последните данни говорят, че по начина, по който се чувства майката по време на бременност, в определен аспект може да повлияе, казвам само в определен аспект, може да повлияе върху психологическото развитие и дори в някакъв контекст и върху физическото развитие на детето, което тя ще роди. Аз мисля, че в това няма никакво съмнение вече, тъй като съвременната наука го доказа. Най-вреден е хроничният стрес на майката. Какво имаме в предвид под хроничен стрес? Хроничен стрес е тогава, когато майката по време на цялата бременност или по-голямата част от бременността изпитва различни страхови състояния, различни притеснения. Да не говорим, ако преживее загуба, най-често говорим за загуба в личен план, която е много важна за нея и която по някакъв начин оказва много тежко влияние върху нейните психични преживявания. Но тук искам да обърна внимание на всички бременни жени, които ни слушат и гледат, че става въпрос за хроничен стрес, т.е. стрес, който продължава много дълго време. С тези временни неблагополучия, с тези временни случаи на афект, в който, примерно, аз се ядосвам за нещо, което днес не се е случило, но буквално на следващия или на последващия ден съм го заправила, детето, нероденото дете има механизъм, с който да се справи. Така че тези краткотрайни
депривации, както се нарича в психологията, краткотрайни лоши настроения или различни негативни преживявания, които траят много кратко във времето, примерно 1-2 дни, те не оказват влияние върху живота на нероденото дете. Да, може да се помъчим да ги избягваме, но това не винаги е възможно. Живота е много пъстър и е много трудно, дори много да се стараем да бъдем винаги много щастливи по време на бременност. След като не можем да бъдем много щастливи постоянно извън бременността, няма как това да се случи изведнъж, като забременеем и в тези дни, в които ние чакаме бебе, да си кажем, не, нищо друго не ме интересува, аз ще бъда щастлива и така ще я карам до края на бременността. Това практически не е възможно. Доцент Димитрова, понеже казахте, че не може да бъдем постоянно щастливи, то е ясно, че не можем да бъдем постоянно щастливи, но все пак има ли някакви методи, които да ни помогнат така, щото бременната жена да е балансирана в някаква степен? Ами да, има, разбира се, ако тя сама предприеме стъпки за това първо да опознае себе си. Много е важно човек да познава себе си. Защото ако аз съм припряна, прибързана, ако съм с холеричен темперамент, ако съм работохолик и съм изключително отворена към и завися от общуването си с другите хора, аз няма как да се променя по време на бременност, да се осамотя вкъщи, да се затворя, да се обърна към дихателни техники, йога, пилатес и така нататък, ако това не ми е по сърце. Заради това първото нещо на всяка жена, когато забремене, е да се даде сметка какво може да промени към по-добро. Кое ли отива? Дали ако до сега, примерно, е ходила на фитнес, не е по-добре да отиде на пилатес вместо на фитнес, защото фитнесът в някакви аспекти не винаги нали, е препоръчителен по време на бременност. Ако преди това пък се е занимавала с йога, няма никакъв проблем да продължи заниманията си с йога. Искам да обърна внимание на, според мен, голяма част от нашите зрителки, които са работохолици. Цяло поколение е възпитавано така, че трябва нали, много да се трудиш, да полагаш много усилия, да работиш по 8-10 часа на ден, за да постигнеш нещо. Това по време на бременност не е добра идея. И всяка бременна жена трябва да си каже кое от тези задължения, служебните, говоря за работата, с която се занимавам, от служебните ми ангажименти може да отпадне, колко часа на ден бих могла да продължа да работя, възможно ли е да намаля работния си ден, възможно ли е да увелича времето, което отделям за себе си. А това е нещо много лесно, което може да бъде постигнато. Разбира се, ако имаме и съдействието на партньора, това би било прекрасно, но така или иначе, в момента, от който забременеем, трябва много добре да си дадем сметка, че живота, който сме водили досега, колкото и да не е харесвал, трябва да бъде преосмислен. Не казвам да бъде пренареден, тотално променен и да се спазват някакви режими, които много трудно се удържат, но просто трябва да бъде преосмислен. Кое мога да променя, кое искам да променя, кое смятам, че е добро за мен и за моето бебе и просто да го направя. Всяка майка малко или много изпитва тревожност, страх по време на бременността и си задава въпросите, добре ли се развива плода, ще ме боли ли по време на раждане, ще бъда ли добра майка. Този страх обаче може да се превърне в патология. Как може, с какъв метод може да се справим? Вижте, когато аз работя с бременни жени и ако жената каже, мен въобще не ме е страх от раждането, даже не разбрах, че съм бременна, просто всичко мина, нали, като на кино, супер се чувствам, аз започвам леко да се притеснявам. Защото е съвсем нормално всяка бременна жена да се страхува за себе си, за собствения си живот и за живота и здравето на бебето. Това просто е вродено в нашите инстинкти за оцеляване. Не говоря за майчиния инстинкт, там нещата са малко по-различни, но говоря за инстинкта за оцеляване. Значи човечеството не би оцеляло, ако бременната жена би продължила да прави резонните и рутинни дейности, които е работила преди да забременее, след като вече трябва да е бременна и трябва да износи нали, едно живо и здраво дете. Нормално е
нивата на страх при нея относно нейното състояние и състоянието на бебето да се покачат. Разбира се, в границите на нормата, защото тук е много деликатен въпроса кое е норма и кое е патология. И аз мога да кажа на тези жени, които смятат, че са много тревожни, следното нещо. Ако тревогата за вашето бебе, за неговото здраве или за вашето здраве е толкова силна, че не ви позволява да вършите нищо друго и целият ден вашето съзнание е заето с идеята леле какво може да се случи или какво ми се случва в момента, непрекъснато е активна тая мисъл и това ви пречи в ежедневието, това вече е гранично с патологичен страх. Но когато няколко пъти на ден се сещам за бебето, слагам ръка върху корема и се казвам, Боже Господи, като че ли не съм усетила отдавна движенията, чакай да се спра и да ги усетя, и в момента, в който усетя движенията, всичко се тръгва по-старому, това не е патологичен страх. Но има и нещо друго, което трябва да се има в предвид. Хората сме различно тревожни като характери. Извън бременността говоря. Има хора, които като характер са по-тревожни. Те се тревожат по принцип за всичко. Те се тревожат примерно за това дали изглеждат добре, за това дали се справят добре на работата, дали началникът ги харесва, дали сделката, която са направили за себе си или за фирмата, в която работят, е достатъчно добра. Тоест, те непрекъснато се събуждат и преживяват живота си с тревога за нещо, което би могло да се случи. Това са хора с високи нива на личностна тревожност. Просто такъв им е характера. Такива хора по време на бременност може тази тревога да се засили и би било добре такива жени, ако не се чувстват комфортно със себе си заради засилената, нормално засилена тревожност по време на бременност, да потърсят специалист, да поговорят и да разберат, че тая засилена тревожност, насложена върху личностната им тревожност, им идва малко в повече. И обратното, има хора, които по принцип са спокойни. Такива хора, които ние ги наричаме, нали, хора непуки, с които от нищо не им пука, които общо взето така гледат по-лежерни на живота, но при тях е по-изразена така наречената ситуативна тревожност, т.е. тревожност породена от ситуацията. Такива жени, които по принцип познавате като спокойни, изведнъж когато забременеят, като че ли се променя. Всъщност този нормален страх, за който говорих преди малко, насложен върху тяхния иначе спокоен характер, за тяхните близки изглежда като че ли нещо се е променило в недобра насока. И дори жените, виждайки самите те, че стават по-тревожни, започват да се притесняват и се казват, абе аз не бях такъв човек, сега плача на филм, нали, който преди това даже нямаше да гледам. И започват да се притесняват за емоционалното си психично здраве, а не трябва да е така. И затова се връщам на това, което казах преди минути. Човек трябва да познава себе си. Нормално е да се страхуваме. Нормално е да се страхуваме, но този страх не трябва да ни парализира. Да, има ситуации, например страха от раждането се нарича токофобия, и трябва да ви кажа, че това е едно много сериозно състояние, при което има много силен страх от раждането. Толкова силен страх от раждането, че има даже някои жени, които когато забременеят, този страх толкова много ги обзема, че са на път да прекъснат бременността заради страха от раждането. Има описани такива случаи. Нашите зрители, които са поклонници на киното и познават примерно Хелън Мирър, известната актриса, тя споделя в своята биография, че заради този огромен страх към раждането, тази токофобия всъщност е останала без деца, и за което, нали, към днешна дата тя вече е много възрастна, съжалява, но може тази токофобия да вземе такива огромни размери. Сега, ако жената по време на бременността не се чувства добре, ако прекалено много се страхува, разбира се, че има начини този страх да бъде намален. Аз ще кажа някой от тях, но пак казвам, това е много индивидуално решение. Ако човек познава себе си, би могъл да се справи и без помощта на психолог. На първо място е да си дадете сметка кое точно ви тревожи. Дали ви тревожи състоянието на бебето, дали ви тревожи факта, че трябва да родите и не знаете как това ще се случи.
страхувате се от болката по време на раждането или се страхувате, че в болницата няма да ви обърнат достатъчно внимание, не вярвате, примерно, на медицината по принцип и така нататък. Тоест, източника на страхове може да бъде много различен. Заради това аз искрено препоръчвам на тези жени да посещават и да гледат такива предавания като вашето, да посещават училище за родители. Защо това е толкова важно? Вие споменахте в моята визитка, като ме представихте, че моят докторат е върху тема пренатална подготовка и страх от раждането. Доказахме го и то здравия разум също го казва, че жената се страхува от неизвестното. Всички се страхуваме от неизвестното, но понеже тук говорим само за бременните жени, онова неизвестно, което влиза в живота на жената, когато е бременна, това е края на бременността. Как ще се случи? Как ще роди? Дали всичко с бебето ще бъде наред? Тая неизвестност създава повишение нива на тревожност. Когато една такава жена гледа предавания като вашето, посещава различните курсове, школи, училища за родители, където специалисти обясняват какво трябва да се направи, как ще започне раждането, къде може да родите, може да посетите дни на отворени врати, където има във всички големи болници, може да си изберете екип, когото познавате, който да води раждането. По този начин, една след друга, тези неизвестности отпадат от вашето психологическо поле и по този начин страха намалява. Бих искала да ви попитам, за да научи, и като го слагам научи в кавички, едно бебе, още докато е в утробата на майка си, че светът е добро място за живеене или не е добро място за живеене, какво е преживяла неговата майка? Има ли такива изследвания? Веднага искам да ви кажа, че ние вече знаем много за нероденото дете, за това как се развиват сетивата му. Ние вече сме наясно, че в 8-ма гестационна седмица детето реагира, нали, говори гестационна седмица по време на бременността, това е втория месец след зачеването, детето реагира на докосване, че в 6-та-10-та гестационна седмица то прави първите си движения, въпреки че майката много по-късно ги усеща. И тези движения, между другото, са между 60 и 65 в минута. Майката не ги долавя по този начин, но те са твърде бурни, твърде много. Дихателните движения, въпреки че детето не диша, но то прави дихателни екскурзии, неговия гръден кош, също се появяват в 6-8 гестационна седмица. Да не говорим, че почва да ни подслушва в кавички, т.е. слуха се развива много по-рано, преди да се оформи ухото, някъде към 16-18 гестационна седмица. На 23 гестационни седмици, когато стане, това е почти средата на бременността, малко след средата на бременността, бебетата вече сънуват и тяхния мозък показва фаза на сън и бодърстване. Всичкото това нещо, което носи новата наука и новите изследвания, подсказват, че е много важно майките да имат предвид тази сензитивност на своите деца. Онова, което е важно те да предприемат, е да се опитват да говорят на детето си. Не е вярно, че то не ги чува. Да, те могат да ни говорят на глас. Могат и да говорят, защото е важно да се говори на глас. Знаете, има изследвания, които подсказват, че новороденото дете разпознава гласа на майка си 2 часа след като е родене и го дискриминира, т.е. различава го от гласа на други майки. Когато майката е спокойна, сърдечният ритъм е спокоен. Ако нейният сърдечен ритъм е в норма, това означава, че кръвообращението към бебенцето посредством плацентата също е регулярно, получава достатъчно кислород и не се обременява. Обратното, ако майката по някаква причина забърза ритъма на сърцето си, или ако майката пуши, тогава когато имаме стесняване на кръвоносните съдове, притока на кислород към бебето намалява и това създава стресова ситуация. Така бебето се научава, че света не е добро място за живеене, защото то непрекъснато трябва да се адаптира към едни много сериозни промени на притока на кислород към него. А притока на кислород идва от кислорода и от кръвта на майката. Така че всяка промяна в сърдечната дейност на майката, в нивата на кислород и въглероден диоксид на майката,
оказват влияние върху състоянието на бебето. И понеже вие ме попитахте дали детето може да се научи да бъде оптимист, така да се каже, аз искам да спомена, че всъщност децата се раждат с вроден темперамент. Тук майката не може да помогне. Нали, къде можем да помогнем и къде не. Да. Значи то се унаследява. Темпераментът се унаследява. Дали ще прилича на бабата, на дядото, на таткото, на майката, това никой не може да каже. Докато детето не се роди. Проблем е тогава, когато примерно едно дете е с много флегматичен темперамент, примерно наследено от някой от бабите, от мъжка страна, се роди на майка, която е холеричен тип, която е бърза, която иска всичко да се случва тук и сега. И това дете, което расте и по природа е бавно, разбирате какъв конфликт съществува между него и майката, но това е въпрос на темперамент. Майката трябва да се научи да приеме детето такова каквото и да не се опитва, нали, в тази ситуация да го променя. Но да, ако майката е спокойна и щастлива, хормоналните нива в нейната кръв са в равновесие. Инсулина е в равновесие, кортизола е в равновесие, окситоцина е в равновесие, ендорфините са в кръвта и завладяват и бебето. И по този начин то живее един наистина безметежен, щастлив живот, без непрекъснати промени. Значи промяната е нещото, което така би могло да увреди детето. Но така или иначе това е една тема, която изисква много по-дълбоко физиологично разглеждане. Но аз тук искам да успокоя майките и да кажа онова, което вече казах. Резките моментални краткосрочни промени не повлияват негативно живота на бебето. Проблем е, ако майката пуши, проблем е, ако майката води нездравословен начин на живота, ако се преуморява, проблем е, ако нивата на стресовите хормони са постоянно високи, проблем е, ако гладува, защото тогава нивата на инсулин пък се повишават много. Има много интересни изследвания. Ако позволите, имаме време да споделя. Да, слушаме ви. Да, имаме ли време? Да, ще го кажа. Значи има едно много интересно проучване. Когато в Холандия, по време на нацистската окупация, бременни жени забременяват, това е 45-та година, тяхните деца 62-та и 3-та година се налага да влязат в казармата. И тогава учените установяват, че този набор са изключително много момчета с наднормено тегло. И тъй като не могат да установят връзката, започват да изследват пренаталния живот, стигайки до живота, нали, преди раждането, и се установява, че момчетата, които са с наднормено тегло, са от области, където е царял изключително жесток глад по време на Втората световна война. Да. И тъй майката не приема достатъчно количество храна, нивата на инсулин, разбира се, са разколебани, детето, нероденото дете живее в този постоянен стрес и това различно ниво на инсулин. Вече като възрастен, то се стреми непрекъснато да си набавя инсулин и инсулиновата продукция става много по-висока и такива хора са непрекъснато гладни, изпитват вълчи глад и естествено, че наддават на тегло. Така че вижте как чисто физиологични промени и начин на живот на майката може да повлияе след това събитията, с които ще се срещне възрастния индивид. Доцент Димитрова, трябва ли мъжът да бъде ангажиран с бременността на партньорката си? Ами вижте, веднага казвам, ако тя желае, ако той желае, ако двамата желае, значи тук няма правила. Да, хубаво би било, но има мъже, които се чувстват алиенирани, отчуждени от бременността и от раждането, защото смятат, че това е женска работа, те не разбират от това. Мъже, на които им става лошо, дори когато им замирише на болница или видят кръв, значи няма какво да им се сърдим на тези хора. Има такива хора и сред жените, не са само мъжете, които им става лошо, като видят кръв. Категорично. Но просто има една нагласа, въпрос на патриархално възпитание, въпрос на гледна точка, въпрос на личен опит предишен или поделено с приятели. Има мъже, които просто се дистанцират от бременността, готови са да помогнат, готови са да окажат съдействие, каквото и да е, както и да е, но просто предпочитат да останат по-дистанцирани към тази, според тях,
и женска, единствено женска част от живота, много женска част, нали, каквато е бременността и каквато е раждането. В съвремието вече имаме едно по-голямо разкрепостяване, за разлика от своите бащи и дядовци, съвременните мъже много по-често присъстват на раждането. Някога това беше невъзможно, но и когато стана възможно, така лека по лека мъжете започнаха да влизат в родилните зали като придружители на своите партньорки. И това е хубава тенденция, ако е израз на съпричастност. Вече ни казахте за това как определени събития в живота на майката, още докато е бременна, могат да окажат влияние върху живота. Но има ли такива събития, които след това генерално да променят живота на новороденото? Има ли такива изследвания? Освен, нали, това, което ни казахте за Германия, за жените, които са гладували, други такива примери, други такива изследвания, които коренно са променили живота на едно дете? Ако ме позволите, защото все пак държа да се придържам към научните факти, ако ми позволите, ще прочета един кратък цитат на едно изследване, което съм подготвила специално за вашите зрители. Слушаме ви с интерес. Да, ще го прочета. Става дума за една публикация от 2016 година. Значи това е съвременна публикация на Теодора Ангел. В своята книга «Пренатална и родилна травма. Психологически последици за новороденото дете» тя пише следното. Бебетата, родени вследствие нежелана бременност, два пъти по-често умират веднага след раждането. Освен това, желаните деца по-често нежеланите деца по-често развиват аутизъм. Децата, които са желани на 3-месечна възраст, имат по-добри когнитивни способности и показват по-високи резултати в училище, по-силна привързаност към майките си, в сравнение с тези, които са били непланирани. Има и доказателства за съществуването на връзката между преживяванията по време на раждането и поведението на новороденото, на децата и на възрастните. И така нататък. Просто това е част от едно много сериозно проучване. Няма да цитирам, всеки, който иска, може, нали, да го намери. Но факт е, че има доказателства, че дали искаш тази бременност, дали желаеш това дете и дали съзнателно или несъзнателно не я желаеш, е от изключително значение. Освен това, самото раждане, примерно прилагането на анестезия по време на раждане, това също много интересни изследвания има в тая област, в Стокхолм са правени изследвания над 2000 деца, са проучени, се оказва, че тези деца, които по време на раждането са преживяли анестезия на майката, примерно секцио, говоря за обща анестезия, много по-често през пубертета са по-склонни към адиктивно поведение, т.е. пристрастяване към различни медикаменти. И това е едно много сериозно проучване, което така трябва да замисли съвременната научна общност и последните изследвания на хората в акушерството и гинекологията, научените в акушерството и гинекологията и пренаталните и перинаталните психолози са насочени точно към това. Да се види как самия процес на раждането и медикализацията на раждането пък вероятно би могла да повлияе. И знаете ли един интересен факт, въпреки че той остава да виси така малко недоказан, е едно проучване, което лично мен много така ме заинтригува. Деца, които са родени с овита пъпна връв около врата, много по-често имат склонност към самоубийство. И такива хора пък, за да се избавят от този пренатален спомен, никога не носят дрехи, които са с полуяки. Тоест нищо, да, което врата, тях ги страшно много ги дразни. Тогава, когато е имало овита пъпна връв. Увиване, да. Да. Много интересно. Да, това са много интересни неща, които, за съжаление, не се коментират в нашето научно пространство, защото много малко се знае за тях по тази причина. Да. А може ли да ни разкажете за преживяването на бебето по време на раждане и има ли значение при нормалното раждане и при секциото? Какви са изживяванията?
Вижте, от 1989 година има изследвания върху разликите между децата, родени по нормален път, и децата, родени с сепсио. И провокатор на тези изследвания става една жена, която самата тя е родена с сепсио, и понеже се чувства твърде дискомфортно в тялото си и смята, че това нещо се дължи на раждането ѝ с сепсио, и тя започва да прави много сериозни проучвания, и нейният труд наистина е основополагащ. И тя смята, че децата, които са родени с сепсио, като възрастни индивиди се развиват в... Те не са различни. Те не са... Това не е патология, нали? Да не оплашим някого, да, или да. Думите ми да бъдат неразбрани. Просто се развиват по по-различен начин. Например, има вече доказателства, че деца, които са родени с сепсио, много по-често имат проблеми, свързани с алергиите. Тоест много по-често са алергични по-нататък към различни вече константи. Нали? Защо се получава така? Науката смята, тъй като по време на нормалното раждане детето преминава през родовия канал, който е усеян с бактерии и микроорганизми, които са познати на бебето. Те са микроорганизми на майка. Когато обаче детето се ражда с сепсио, то за много кратък период се изважда от корема на майката и попада в ръцете и в среда, която е болнична среда, и не може върху него да се поселят тези микроорганизми, които би трябвало да доминират, защото на него са му познати. И това вече създава един имунологичен конфликт. Не, разбира се, при всички. Това няма как да се твърди. Но категорично е доказано, че 2,5 пъти по-често деца, родени с сепсио, страдат от различни, примерно, хранителни алергии. И това се отдава на липсата на това поселване, което детето получава по време на преминаването през родовите пътища на майката. Друго интересно така изследване твърди, че рязката смяна на това да бъдеш изваден от утробата, то има много изследвания и наблюдения, тогава, когато няма маточни контракции, раждането не е започнало, детето не е под стрес, не знам, но вероятно нашите зрители и зрителки знаят, че родовия процес е дълъг, не случайно. А за да може бебето да се адаптира към периоди на липса на кислород, всяка контракция предизвиква намаляване на притока на кислород. И по този начин детето се адаптира и подготвя за първото вдишване. И сега си представете едно дете, което по никакъв начин не е подготвено за това, което ще му се случи. То трябва да изплаче, без върху него да има такава тренировка на маточните контракции, ако така могат да се изразя. Да. Това създава изключително голям стрес за детето. И заради това, знаете ли какво се прави напоследък, примерно в Австралия? Какво? На жени, които раждат със сепсио, сепсиото, когато се прави, детето се вади много, много бавно. Изключително бавно. Е, как, нали, корема е отворен? Тук в България всички акушеро-гинеколози казват как максимално бързо трябва да бъде затворен корема. Да, разбира се, че от медицинска гледна точка трябва всички показатели, нали, да бъдат, как да кажа, да бъдат контролирани. Нали, страха от кръвоизлив и така нататък. Да. Знаете ли, оказва се, че този метод, който в Австралия така първо беше демонстриран, дава много добри резултати. Знаете ли, това е нещо като идеята с клампирането на пъпната връв. Да. Само преди 10-15 години клампирането на пъпната връв беше за и против. Нали, половината казват, не, няма никакъв смисъл, другите казват, да. Но знаете ли колко е полезно. Същото нещо сега върви с този начин за родоразрешение. Колкото по-бавно се изважда бебето, нали, след направения разрез, по-атравматично за него. Без дърпане, без налагане на форцеп, защото много често бебетата се изваждат от корема на майката с форцеп, защото зависи, нали, какво е положението, предлежанието на бебето, налага се понякога. Така че, по възможност, с минимални травми и много плавно, това е идеята, плавно да се случи прехода от вътрешната среда на майката към външната среда. Дори се препоръчва нещо повече. Препоръчва се, ако няма контраиндикации за това,
да се изчака началото на маточните контракции, т.е. да започне родова дейност и тогава да се влезе на секция. Разбирате ли медицинската резумпия нали за това? Но аз си мисля, че тези неща лека по лека ще навлязат и у нас. Щом има специалисти като вас, които ги знаят, които ги налагат, които са новатори в това нещо, със сигурност ще се случи. И за последно искам да ви задам такъв въпрос. Какво според вас едно бебе иска да знае за света? Какво си мисли за света още докато е в корема на мама? Ами вижте, това, което едно дете научава, всъщност не е едно. Значи то придобива навици за храна, не навици, извинявайте, вкус към храните от вътреутробния живот. Ако мама обича да яде лютиво, ако мама обича да яде някакви подправки, които са специфични, то също ще обича тези подправки, защото когато майката ги приема чрез кръвта, детето има вомероназални органи, това са носа и обонянието, които са развити вътреутробно. И всъщност, както обичам да се шегувам, тази предразположеност към храни вътреутробно доказва, че никога не мога да се сравнявам с свекърва ми по начина на готвене. Тоест не мога да готвя никога като нея. Нали? Това е зададено заради ембрионалния живот на моя съпруг, който всъщност е бил потопен в една среда, която майка му е осигурила. И тя не е моята среда, която моята майка ми е осигурила. И заради това тези вкусове могат да се доближават, но никога няма да съвпаднат. Така че съветвам жените, които се притесняват, че не могат да готвят достатъчно добре, да не го вземат при сърце. Значи първото нещо, ние придобиваме някаква предразположеност към храните, които в последствие ще харесваме. Другото важно нещо е, ако детето е живяло в един физиологичен комфорт, за който вече споменах, то очаква след раждането този комфорт да продължи. И затова не случайно се приема, че веднага след раждането детето трябва да бъде гушкано, трябва да бъде кожа до кожа, трябва да бъде кърмено точно заради тази идея да са близки майка и дете. Околоплодната течност мирише така, както мирише гърдата и по-скоро онази оня секрет, който изпускат жлезите на Монгомери. Това са едни мънички такива жлези, които се намират близо до върху ареолата на майката. Така че детето се разпознава миризмите на собствената майка. Категорично ги разпознава. Разпознава гласа. Вижте колко много неща то вече знае, когато се роди. И ако тези стимули продължат и след отродния живот, т.е. майката по-често го гушка, по-често го милва, повече му говори, това за него ще означава, че света, където съм се родил, е едно прекрасно място за живеене. Такива деца израстват като хора оптимисти, за които чашата е наполовина пълна. Това мисля, че е изключителен финал, който може да сложим точка на днешното интервю с това как да научим децата, още докато са вътре в утробата на майка си, да виждат, че чашата е наполовина пълна. Много ви благодаря за това интервю. На нашите зрители казвам реклами, но да останат на канала, защото сме подготвили още интересни теми. Редовното наблюдение на бременната жена позволява ранно откриване на здравословните проблеми, които биха могли да възникнат по време на бременност. А ранното им диагностициране увеличава шанса за нормална бременност и раждане на здраво бебе. Днес в предаването ви срещаме с доктор Ивайла Патрикова, специалист по пренатална диагностика и терапия. Вижте! Доктор Ивайла Патрикова е акушер-гинеколог, специалист по пренатална диагностика и терапия. Учила е в Германия, където придобива своя професионален опит в три от най-големите им центрове по акушерство и гинекология. Днес тя е част от екипа на една от най-престижните болници в България и работи в отделението по пренатална медицина. Започваме разговора с доктор Патрикова с въпрос за това, в коя седмица от бременността започват специализираните прегледи в сектора по пренатална диагностика.
Специализираните прегледи започват с скрининг, който се провежда в първи триместър, като периодът за провеждане между 11 и 14 гестационна седмица. Това е първата възможност, която имаме да направим една много ясна, точна, подробна оценка на фетална анатомия, да премерим определени параметри, които се включват в изчисление на риск от хромозомни аномалии, да премерим кръвотоци при майката, които участват в преценка на риск от развитие на някакъв тип заболяване с високо кръвно налягане по време на бременността. Освен това, към ултразвуковия скрининг, който се прави в първи триместър, се добавя и така наречения биохимичен скрининг. Това са в най-честия случай два хормона с плацентарен произход, които също допринасят към оценката на риска от хромозомни аномалии и преекламсия. Следващото ни питане към доктора е за това колко пъти бременната жена е добре да посети специалист по пренатална диагностика. След проведен скрининг в първи триместър и нормален резултат от този скрининг се препоръчва провеждане на още три фетални морфологии, първата от които се прави в периода между 16 и 18 гестационна седмица, след което има фетална морфология в период 20 до 22 гестационна седмица и най-накрая се прави фетална морфология, късната фетална, между 28 и 30 гестационна седмица. Това са препоръчителните прегледи. Ако има някакви допълнителни индикации и рискови фактори, многоплодни бременности се налагат допълнителни прегледи, допълва доктор Патрикова. Питаме и още какво представляват прегледите и какво е най-важното, което трябва да знаят бременните жени за тях. При прегледите при фетална морфология се касае за ултразвукова диагностика, като работим с ултразвукови машини от най-висок клас. Прегледът е с продължителност от около половин час. Това, което трябва да знае бременната за прегледите по фетална морфология е, че прегледът е изключително точен, изключително подробен. Прави се един много задълбочен анализ на фетални структури. Посредством ултразвукова диагностика може да се види страшно много, но все пак има заболявания, които не се проявяват с отклонение в ултразвуковата находка по време на бременността или се проявяват едва в много късни етапи на бременността или изобщо не са свързани като заболявания на обмяна на веществата. Някои от тях не са свързани с отклонение в ултразвуковата находка, т.е. те не могат да бъдат детектирани и открити пренатално. Но иначе пренаталната диагностика може почти всичко. Освен това, специалиста отговаря и на въпроса ни за 2D или 3D и защо специалистите използват по-често 2D изображението. Това, което ние правим като диагностика, т.е. да оцени една структура дали е нормална, дали има нужното адекватно развитие за гестационния срок, се прави на 2D. 2D е образа, който бременните виждат през по-голямата част от прегледа, когато са при нас на фетална морфология. Съществуват някои индикации, когато имаме съмнение или диагноза на някаква патологична находка при фетална морфология, когато 3D образа работи в допълнение към 2D диагностиката. Като пример ще дам аномалии по фетална костна система, фетален гръбначен стълб, фетално лице. В някои случаи за допълнителна оценка на фетална невросонография е необходима 3D диагностиката също. Както и в по-редки случаи, но понякога и за оценка на фетална ехокардиография при наличие на някакви сърдечни пороци, може да бъде използвана 3D диагностика. Но основно диагностиката, равнините, които трябва да бъдат направени, критериите, които трябва да бъдат изпълнени по време на прегледа пренатална диагностика, се прави на 2D. Иначе 3D използваме за получаване на тези хубави снимки на лицата по време на прегледите, които даваме на бременните. Вълнуваме се и от причините за осъществяване на така наречените инвазивни методи при феталната диагностика. Какво представляват те? Има случаи, когато има отклонение в ултразвуковата находка. Дали това ще бъде в рамките на проведения скрининг в първи триместър или на по-късни етапи от бременността. Когато тези отклонения от нормата в ултразвуковата находка имат асоциация или могат да имат асоциация с генетично заболяване, е редно да се направи инвазивна диагностика. Инвазивната диагностика се прави посредством хориална биопсия в първи триместър, като препоръчителният срок за провеждане на хориалната биопсия между 11 и 14 гестационна седмица. На по-късни етапи от бременността, когато възникне индикация за провеждане на инвазивна диагностика, тя се прави посредством амниоцентеза след 16 седмица.
В някои случаи индикацията за провеждане на инвазивна диагностика идва от натоварена анамнеза на бременната, т.е. тя има някаква предистория. В много случаи това може да бъде носителство на някакъв, ще го нарека така, най-общо генетично отклонение или генетичен дефект при някой от родителите или при двамата родители, като се знае, че когато се знае, че този генетичен дефект може да бъде унаследен от поколението. Това са индикациите. Иначе провеждането става посредством една много тънка игла под ултразвуков контрол, взимат се въси от плацентата в единия случай или амниотична течност, околоплодна течност в другия случай и материалът се изпраща за генетичен анализ в генетична лаборатория. В сектора по пренатална диагностика и терапия се извършват високотехнологични операции на бебенцата още докато са в утробата на майката. Питаме какво налага такива операции, какво представляват те и чести ли са случаите, когато се прилагат. Да, в сектора пренатална диагностика и терапия се извършват вътреутробни операции, като се започне с кръвопреливане при показатели за фатална анемия, кръвопреливане посредством кордоцентеза. Правим също така коагулации, лазерни коагулации на артериовенозни анастомози. Това са при монохориални близнаци, т.е. едноячни близнаци, които делят обща плацента. Когато имаме освобождение от тип фетофетален трансфузионен синдром, както и при някои други особености, които могат да възникнат по време на монохориална бременност с близнаци. Друго, което се провежда, са инсерция на шънтове, така наречените. Това са тръбички, най-общо казано, които се поставят при наличие на издиви в фетален гръден кош или фетална коремна кухина или при така нареченото състояние на мегацистис, т.е. голям пикочен мехур вследствие на наличие на уретрални клапи. Това е най-общо, също така при някои типове диафрагмална херния, така наречената трахеална окузия посредством балон за разгръщане на белия дроб. Доктор Патрикова е работила дълги години в Германия. Молим я да ни разкаже за опита си там и има ли съществени разлики в техниките за проследяване на бременността и в нагласата на пациента. Започнах следването си в Германия 2001 година в Мюнхен, след което малко след завършването си постъпих да работя в един от много големите центрове по акушерство и гинекология в Германия, Клиникум Карлсруе, с огромна родилна зала, с тогава близо 4000 раждания на година, където имах шанса да се уча от много добри професионалисти в областта и успях да натрупам много богат опит. След това продължих работата си в гинекологична хирургия, гинекологична гинеко-онкология, лапароскопска хирургия в университетската клиника в Дрезден, в Карлсруе. И от 2016 година отново се завърнах към акушерството и започнах да се занимавам интензивно с пренатална диагностика, проследяване на високорискови бременности, родоразрешаване на рискови бременности, многоплодни бременности. Така. Относно разлики в проследяването на бременността, не виждам толкова разлики. Значи, по същия начин протичат нещата, малко нескромно, но в пренатална диагностика и изобщо в болницата работим на изключително високо ниво. На финала на разговора ни молим да даде препоръки към бъдещите майки. Препоръките ги даваме по време на прегледа, чисто индивидуално препоръки към конкретната бременна. Иначе това, което искам да им пожелая по-скоро е най-вече да са здрави, да имат хубави, леки, спокойни бременности, да бъдат спокойни. Това е изключително важно. Това е и наш основен приоритет, нали, когато бременната влезе при нас и провежда преглед при нас и изобщо проследяване при нас. И да родят и отгледат здрави и щастливи деца. Това е. Благодаря. Благодаря и аз.
Вижте какви теми и гости сме ви подготвили в следващия епизод на предаването. Здравейте! Аз съм Офелия Трайкова от Отливки Арт и ще ви представя в предаването Училище за родители как да си направите отливка за спомен. Здравейте! Казвам се Зоя Кирилова и съм сертифициран консултант по международен младежки етикет. Гледайте участието ми в предаването Училище за родители, където ще си поговорим за етикета на хранене при децата и други любопитни неща. Очаквайте ме! Това беше всичко за днес. Ако сте пропуснали някой от вече миналите епизоди, то може да ги гледате на платформите, на които ги споделяме. А те са YouTube канала на предаването, Facebook страницата ни Училище за родители или на сайта на телевизия Евроком. От нас и екипа на предаването ви желаем добро здраве и до скоро!